Българският народен танц, обединител на хора от различни възрасти, с различни професии, интереси, но вдъхновени от музиката и фолклора. Години наред варненската формация Балкански ритми, в която танцуват и малки, и големи, събира в залите си хора, които търсят в танца успокоение и разтуха след работния ден. По време на пандемията танцът е липсвал на всички в залите, и на танцорите, и на треньорите. Ограниченията неизбежно са оказали влияние върху работата на школите, но желанието за танцуване на посетителите не е намаляло, а напротив, разказва Цветомир Арнаудов, хореограф в формацията. Трудно беше да задържим хората, които успяхме в последните две години да задържим около нас, хората, които идват на танци. Опитваме през социалните мрежи да поддържаме контакти с тях, да се виждаме когато можем. И също така трудност ни представляваше, нали, едно постоянно седене в интернет, на новите заповеди, които излизат там. Едната седмица има една заповед, следващата седмица друга заповед. Чакахме да имаме някакъв шанс да започнем да работим, защото то не е само от нас това, нали, напрежение, ми и самите хора, които искат да идват, които това ги разтоварва и ги кара да се чувстват добре, нямаше как да идват, и също и те по някакъв начин ни притискаха да започваме, но ние така или иначе винаги сме съобразявали с мерките и това беше трудността, постоянно да следим кога можем да работим. Можем да кажем пък, че тук при вас идват постоянни хора, които години наред са свикнали именно с вашите танци? Да, точно така. При нас има един, ако може да се за по този начин, контингент от хора, които не са малко, и това е едно мини общество сме създали и всички се чувстват много добре тук. Какви хора идват при вас? Вероятно различни хора от различни професии? Да, точно така. Идват много различни хора. От шивачи през военни, бивши полицаи, ако може да се каже, че има бивши полицаи, учители много има, както, нали, в училища, така и в детски градини. Много палитра от хора различни. Най-важното е, че те, когато идват тук, всеки по някакъв начин не е обременен от това какъв е извън залата, нали, какво работи. Тук всички, докато танцуват, се чувстват равни. Добре. Кое ги обединява танца? Ами обединява ги танца, както и в исторически план българския народен танц обединява хората. Хванати ръка за ръка, танцуват заедно и забравят за всички проблеми. Българските народни танци са живи и умело вплетени в съвременният живот, но традиционните хора са първото нещо, което всеки влязъл за първи път в залата иска да научи. Предимно хората искат да научат, като пример мога да дам право хоро, дунавско хоро, основните хорца, които когато излязат на заведение някъде на кръчма, да речем, те виждат, че всички ги танцуват, те не ги знаят и идват с идеята да ги научат и те, защото искат да танцуват, пък не могат. Тръгват си, мога да кажа, на 99% хората, които са идвали в нашите групи като нови хора, като начинаещи, които имат желание да научат тези хора, които изборих, си тръгват много щастливи, много доволни и в 99% от случаите се връщат отново, заредени с повече идеи за други хорца и така продължава да идват. Всички фолклорни области са застъпени в танцовата програма на формацията, и малки, и големи искат да се докоснат до всяко кътче на страната чрез танца, чиято мелодия може да ги отведе до най-отдалечените места. Традиционно ние се намираме в така наречената Варненска подобласт, която пък е подобласт на Добруджанска фолклорна област. И тук спецификата е изключителна. Никъде другаде не могат да се видят подобни хора, подобни размери. За повечето от нашите възпитаници, така наречени, това е доста познато като характер, като танц, размер. Докато всичко останало, което е по-далеч от нас, говорим за фолклорните области, Пирин, Родопа, Тракия, Странджа, пропускам ли Северняшка фолклорна област. Всяка фолклорна област има определена специфика, която почти не се повтаря в друга. Почти. Разбира се, че не е точно правило. Но тази специфика всъщност носи красотата и характера на конкретната фолклорна област. Варна-Добруджа, това е изключително интересна и специфична характерно, както музикално, така и танцово. В
Включително музикалният така наречен макам, който се използва тук и е характерен и познат за нашата област, не може да се чуе на друго място. Същото можем да кажем и за другите фолклорни области. За всяка фолклорна област има специфика на танцуване, поради факта, че етнографската област е вързана с бита на хората и оттам всъщност се определя и музиката, танца, характера. По време на празници ли най-много им се танцува на хората? Сега на вечерието на Коледа, новогодишните празници? На хората им се танцува винаги. Музиката и танца винаги са имали своя антистрес етап. И тази терапия аз се препоръчвам горещо на всички, както за нас професионалистите, така и за любителите, е изключителна. Виждате ли разликата, когато дойдат и когато се тръгнат от тук? Разбира се. Разбира се, всеки идва с раничката на гърба си от ежедневието, от трудовия ден, от семейните ангажименти и така нататък. За един час време всичко това изчезва. Пак казвам, както за нас, така и за тях. Взаимно е, енергията е взаимна и накрая си тръгваме полетели и олекнали. Фолклорът не е само в залите, често той излиза и извън тях, а пример за това са битовите сватби, на които танцорите често биват канени заради своите професионални изпълнения. Енергията на танца вдъхновява и окрилява хората така, че често хореографите стават свидетели на любовни истории, породили се в танцовата зала и развили се чак до ритуална зала, а личен пример дават и самите хореографи. Ние всички колеги, които сме в танцова къща Балкански ритми, целият ни екип сме пример за това, защото аз и моята съпруга се запознахме чрез танците. Колегата също с неговата съпруга се запозна чрез танците, както и колежката. Тя е пък с музикант Кавалджия и ние сме типичният пример. Разбира се, в нашите групи, при любителите също, тук се запознавали доста двойки и сме имали щастието да бъдем на тяхните сватби. Има много такива примери. Аз също съм такъв пример с моята съпруга. Танца ни събра като приятели, след това като двойка, след това се оженихме. Така има и куп случаи, куп други случаи, именно заради това, което ви казах. Просто танца обединява хората и макар и различни по професия и по разбиране и интереси хора, танца ги обединява и по този начин стават тези запознанства. Можем да кажем, че вие сте съхранители на българщината. Какво е вашето послание към хората, които пък я предават на други и други? Така, това някакси е заразно добро. Да, може да се каже и по този начин. Ами, аз бих казал, че нека да не забравяме всички всъщност основата, която е, нали, фолклора. И когато някой, нали, експериментира с някакви нови неща, по-модерни, ако може да се каже, в което няма нищо лошо, самите ние също понякога опитваме нови неща, нека да не забравяме, да не оставяме на заден план това, което е традиционното, да си го има и него, нека да има и нови неща, но те все пак да са в тази рамка на фолклорното, на основното. Има ли залитане именно от страна на хората? Разбира се, че има. Нормално е, както в абсолютно всеки вид изкуство, има залитания. Това като цяло не е много голям проблем, тъй като и за тези хора има зрители, има хора, които да го оценят, но така или иначе основното на трябва да е фолклора, трябва да си го има това нещо. Това не означава, че традиционните фолклорни хора, които ние преподаваме и ги има, които са от векове останали в нашите традиции, трябва да ги забравим и да започнем някакви нови измислени от нас или от други хора да показваме, тъй като не това е основното, не това е фолклора. Пазителите на българщината, танцорите от варненската формация Балкански ритми се пожелават все повече хора да се обръщат към българският фолклор и това завръщане към корена да продължи, защото всеки един човек е посланик на доброто и на традицията.